Уважаеми дами и господа граждани на Видин, приятели и гости на общината, още в момента на моята номинация за кмет обявих пред вас, че бъдещата общинска администрация ще има открита и прозрачна комуникация с гражданите на Видин. И като кмет сега, чрез средствата на новите информационни технологии, ви предлагам възможност да задълбочим своя диалог. В рамките на интернет портала на общината можете да зададете своите въпроси и да получите моите и на общинската администрация отговори. Стремежът ми ще бъде да получите максимално обективна информация под формата на видеоотговори или в текстови формат, ако няма възможност за видеоформат. Надявам се, че този модерен начин на открита комуникация ще помогне да поддържаме един жив и активен диалог, посветен на развитието на Видин. Уважаеми дами и господа, пред вас е и новия интернет портал на общината. Той е полезен и ориентиран към най-важните приоритети на развитието на Видин. Бързо и ефективно обслужване на гражданите и бизнеса. В началото има 3 основни категории, които са на преден план, чрез които можете да се ориентирате. Организационна структура, органи на местна власт и администрация, административни услуги, полезна информация и документи, възможности за бизнес, туристически забележителности и настаняване. Разчитам на вашата активност, за да можем заедно да изградим новата визия на Видин. Привлекателно място за живот, бизнес и туризъм. Очаквам вашите въпроси.